Дами и господа, знаете ли какво е рик-рол? Това е може би най-популярната интернет шега от последните 20 години. Попадаш на линк с примамливо съдържание, цъкаш на него и never gonna give, never gonna give. Вместо на това, което очакваш, попадаш на парчето на Рик Астли. Пригответе се за да бъдете рик-ролнати. Рик Астли!